като ги виждаш в тренировка. Тоест това е една нагласа за сценична изява. И разбира се, постоянство и твърд характер. Тя беше пластична, танцовална, чаровница, умееше да печели публиката, когато и както си я поиска. Иначе от това поколение, от моето поколение, аз винаги съм го казвала и всички знаят, за мен най-талантливата от всички нас беше Красимира Филипова. Но в тези години някакси нещата се стекоха така, че трябваше да има водеща фигура. Тази фигура беше Мария Гигова, тя си извоюва място за това. И след това, когато в това силно ядро на индивидуални състезателства, с които журията търсеше най-точния удар и най-точния модел и комплект, Нешка Робева със своята динамичност, своята танцовална техника, Румяна Стефанова с своята техничност, Виолета Еленска с интересното си присъствие. Имаше всъщност много състезателки, всяка една от които даваше по нещо. Много е трудно да се обобщат нещата и да се сведат до едно име и до едно събитие. Това беше един процес на развитие, в който всеки гледаше от другия, но който каквото откриеше, то се споделяше и на тази база се градеше нагоре. Периодът на златните момичета. Илияна Раева, Лили Игнатова, Анелия Реленкова, Диляна Георгиева. Големите любимки на България. Осемдесетте години на 20 век за българския спорт означаваха художествена гимнастика. Период на опиянение, триумфи, драматични победи, преживявани от всички чрез силата на телевизията.